Здравейте, приятели и неприятели! Вие сте с YouTube канала Българиарх и в днешния епизод ще поведем погребалната процесия на един доказан мит в българската история. Как Кирил и Методий създават кирилицата, която използваме днес. Колкото и бомбастично да ви звучи, Кирил и Методий не са колачите на днешната българска азбука и това е доказано от историческата наука. Не са. Запомнете, доказано е. В клипът ще посочим и защо този упорит мит се е появил и каква е била неговата задача да служи като таран срещу българския цивилизационен принос към света. Преди да продължим, се обръщам към вас, скъпи съотечественици. Ако желаете и имате финансовата възможност да подкрепите дарителски канала COVID и вложения труд в направата на клиповете, можете да го сторите чрез различни видове парични дарения, преводи по данни, посочени по-долу в текстовото описание на клипа. Вие определяте колко пари да дарите за труда ми, а и да не го сторите, не се безпокойте. Не всеки има възможност да дарява, но всеки може да изгледа клиповете от канала COVID съвсем безплатно. Искрено ви благодаря. И така, нека започнем мисловната си визита към посолството на фактологията. Какво знаете за Кирил и Методий, братя и сестри? Солунски братя, които вероятно са от български произход, макар че науката не е категорична в техния български произход, действително. Хипотезата е, че майката на двамата братя е българка, но отново доказателствата не са никак изобилни. Но в родината ни приемаме, както впрочем и за Кемал Ататюрк, че Солун, като средище на българи от средновековието, е много вероятно да е родило Кирил и Методий като братя с българско родословие. Но както и да е. Баща им е висш военачалник в Цариградския двор и служи като помощник управител на Солун и околните земи. Семейството произлиза от стар и почитан род в ромейската аристокрация. Кирил постъпва за учение в тогавашния Оксфорд на изтока, Магнаурската школа, докато Методий се отдава на чиновническа работа около Солун. Получил най-високо образование в Цариград, Кирил е изпратен със специално поръчение от Източната Римска империя, позната научно като Византийска империя, в Багдадския халифат. Поверената му задача от императора е да не позволи на мюсюлманското влияние да се разпростре над християните в региона и да въздигне авторитета на ромеите като защитници на християнския свят. Още повече Багдад е бил културно-политическата перла на Азия по това време и всеки е искал да притежава влияние над него, ако може и да го завладее, както със сигурност си е мечтая от Цариградския двор. Няма какво да се лъжем. Ромейският император е имал амбицията да съхрани и разшири културното влияние на империята си, за да го използва като бъдещ аванпост за завладяване на нови земи, било с война, било с култура, било с търговия и прочее. Политика леги артис. Самият Кирил очевидно се е справил добре с задачата си да служи на ромейския император и няколко години по-късно е изпратен, този път заедно с брат си, при хазарите. Чували сте за тях, предполагам. Хазарите са приели преди век юдаизма, крайно непопулярен акт, както тогава, така и сега, заради затвореността на еврейската религия. Въпреки това има две условия, заради които Цариградският император изпраща Кирил и Методий да шетат при хазарите. Историците изразяват твърдения в полза на желанието на византийския император да убеди местния хазарски каган да приеме християнството. А самата хазарска държава е синтез от различни вероизповедания. Хазарската аристокрация е юдаистка, а хазарската държава е мултикултурно общество, в чието състав съществува
ветрило от много религиозни вероизповедания, включително християнство, но и хора от по-малки религиозни общности, като тенгризъм, маздакизъм и други. Представете си това общество. Представете си го. В него неизбежно съществуват различия с потенциал да се превърнат в ахилесова пета на хазарската държава. Припомнете си как разнообразни фондации и НПО-та от Запада и Русия днес бродят като мравки по българските земи с голям финансов ресурс и експлоатират строго определени теми с взривоопасни последици. Дали го правят, защото ни обичат и искат да ни помогнат, или защото обслужват специфични интереси извън родината ни? Помислете. Влияние, влияние и пак влияние. Така и тогава цариградският император вижда населението в Хазария, изповядващо други религии, освен ислям и юдаизъм, като способно да бъде привлечено към цариградското християнство, а самите християни да бъдат културно осеменени от Цариград. Желанието на императора е това мултикултурно, хазарско население да служи като икономически и политически стълб на Цариград. А защо и не да превърне Хазария в поредната ромейска провинция? Причината императорът да изпрати този път и Методий заедно с Кирил е геостратегическата важност на хазарската държава. Хазарите владеят територия, през която преминават основните транспортни и търговски коридори на средновековието. Ако Константинопол владее единият от най-важните два търговски пътя между Европа и Азия, включващи и пътя на Куприната и южния, то хазарската държава се географира в северния път като мостова зона между Азия и Европа. Впрочем и до ден днешен тези евразийски коридори са обект на яростна борба за влияние, защото от тях текат трилиони долари в нечии каси. Ерго, Кирил и Методий са играели ролята на днешните НПО-та и фондации, чиято задача е да мътят водата и да налагат влиянието на една империя в други държави. Разочаровани сте или безнеете по мой адрес как мога да очерням образите на първоапостолите, били като днешните грантаджи или рубладжи. Вижте, порцеланът на заблудите лесно се чупи, ако искате да видите истината право в зениците. Сентенцията на Оскар Уайлд е много подходяща за охарактеризиране на кариерата на Кирил и Методий. Няма светец без минало и грешник без бъдеще. До финализирането на съставената от тях азбука, те са били наемници на Цариградския двор. Пак казвам, нека не се лъжем. Такива са били. След това обаче вече се превръщат в сетила, крем дела крем, защото едно е да си като днешните НПО-та и фондации, изпълняващи заповеди и рецитиращи клишета. Друго е обаче да си ваятел на нова азбука, при това изготвена от самия теб. Нали разбирате феноменалната разлика? Носени на вълшебното килимче на геополитиката, солунските братя се озовават по заръка на Цариград в Великоморавия по покана на княз Ростислав. Великоморавия заема територии от днешните Чехия, Унгария, Полша и Австрия. Ростислав е попаднал под тежките копита на германското културно и църковно влияние и иска да се откъсне от латинизацията, за да не бъде той и неговата държава детронирани от германските народи. Ростислав иска църква и писменост, различни от латинската, еврейската и гръцката версия, за да укроти стремежите на германското влияние и да изгради собствен отпечатък в Европа, благоприятстващ обединението на великоморавските поданици под скиптъра на Ростислав. Тук, братя и сестри, виждате с примери на визионера Ростислав каква важност представлява изграждането и закрилянето на националната идентичност. Тя е бронираният танк, караш населението да се чувства могъщо, обединено и непоклатимо пред ураганите на настоящето и бъдещето.
Нищо не може да спре такива нации да се движат като валяк през предизвикателствата. Нациите с идентичност оцеляват. Нациите без идентичност се самопогребват. Нека бъде ясно. През няколко годишния период на битуване в Великоморавия, Кирил и Методий постигат успехи въпреки тежките предизвикателства. Техният принос в Великоморавия включва създаване на дузини училища, обучение на ученици за продължение на делото и литургии и проповеди на славянски език. Не се хващайте за определението славянски език. Знам, някой от вас ще ме критикуват, че го наричам славянски. Знам, че не е съвсем правилно, но в друга тема ще разискваме тези въпроси. След няколко години обаче тяхната работа е спряна заради яростното противоборство на немските духовници и римския папа, които не могат да се примирят с вероломството на Кирил и Методий и да проповядват на език извън така наречената триезична догма, включваща еврейски, гръцки и латински. Самата триезична догма е жалонирана в тогавашното християнство, за да подчинява всички народи на латински Рим и гръцки Константинопол. Влияние и пак влияние. Само че Константинопол вижда шанс да противодейства на римския папа, като Византийската империя предприеме стъпки за разбиване на триезичната догма в Великоморавия с помощта на Кирил и Методий. Под натиска на римския папа Ростислав няма друг избор, освен да изпъди Кирил и Методий, въпреки очевидните им успехи в Великоморавия, за да не си навлече пустинна буря от проблеми. Двамата братя обаче се установяват за 6 месеца в Панония, където по молба на панонския владетел Копел обучават десетки ученици. Кирил и Методий вече са открили при предишните си мисии мощите на свети Климент, бележит мъченик на християнството и римски папа. Това тяхно откритие ги превръща в ярки звезди на християнството в тогавашния свят и тяхната популярност се разпростира из Европа, но най-вече в Рим, където те смятат, че ще намерят радушен прием заради донасянето на част от мощите на един изключително тачен римски папа и мъченик, като свети Климент е римски. И действително, римският папа ги приема тържествено в Рим и позволява славянска литургия, моделирана от Кирил и Методий, самата славянска литургия да застане редом до гръцката, латинската и еврейската. Триезичната догма е разрушена благодарение на Кирил и Методий. Техният цивилизационен принос към Европа и християнския свят е неизмерим, защото отваря правото много от негръцките и нелатински народи в Европа да литургират на собствен език, а не да използват непонятните за тях гръцки, еврейски или латински. Предполагам, не е нужно да спектрираме мотивът на римския папа да позволи на славянския език да разбие триезичната догма. Папата приема, че така е иначе скоро Константинопол ще пробие триезичната догма в чужди на латински народи, както се забелязва в Великоморавия и Панония, така че по-добре по-бързо да хване влака и да се опита да ги асоциира с Рим. Първият печели, както се казва. Няма да използвате латински, но пак ще ви диктуваме богослужението, защото то, макар и на славянски език, ще бъде под нашия чадър. Нали? Ние първи сме признали езика за богослужебен, така че трябва да ни уважавате като покровители. Така разсъждава папата. Политика, братче и сестриче. Това е политиката. За съжаление, скоро след този подвиг на двамата братя, Кирил бива застигнат от кокалестата ръка на смъртта. Бог да го прости великана, не успява да поживее още малко, за да види как мечтата му достига зрелост. Папата коронова Методий за архиепископ на столицата на Великоморавия и под диригентската палка на Методий
попадат земите на столицата на Великоморавия, Панония и Словашките земи. Длъжността на Методий го превръща в първия славянски епископ на първата славянска епископия. Папата е удостоил Методий с честта да бъде независим от латинското духовенство и да изпълнява единствено нарежданията на римския папа. Но скоро, след идването на Методий по великоморавските земи, ситуацията се изменя. Методий попада в Бермудски триъгълник между папата, смъртта на стария владетел на Великоморавия и възкачването на новия вожд на великоморавците. Новият владетел Светополк е апологет на латинския богослужебен език заради желанието си да привлече германското духовенство към своята особа. В такава димна атмосфера Методий не може да остане неумърсен и е осъден и заточен в баварски манастир. 3 години по-късно сойката на късмета се усмихва на Методий и той не само е освободен, но е произведен повторно в архиепископ на Великоморавия, където за съжаление успява да доживее още само 2 години. Поклон пред теб, гиганте, ти плащаш висока цена за своите усилия да наложиш славянското богослужение в Великоморавия. След смъртта на Методий, папата забранява славянски език в църковното служение и връща стандарта на триезичната догма. В резултат учениците, обучени от Методий, са експулсирани от Великоморавия и така най-изявените от тях намират държавно приветствие. Къде? В майка България. Но нека не избързваме да форсираме мотопеда. Каква всъщност азбука извайват Кирил и Методий? Това трябва да уточним. Вие бихте казали, кирилица. Нали, щом азбуката носи името на Кирил, следователно той е нейния ковач. Интересно обаче защо ние наричаме Кирил и Методиевица, тъй като се спори и има голяма вероятност Методий също да е взел участие. Ами не, и сега моля се подгответе да слушате внимателно. Кирил и Методий не създават кирилицата, която носи неправилно името на Кирил, а се нарича официално в историческата наука глаголица. Това, което създава Кирил и вероятно подпомаган от брат си, се нарича глаголица. Да, не съм объркал, можете сами да проверите какво констатира пеликана на историческите изследвания. Глаголицата и кирилицата са кардинално различни азбуки, с много голяма разлика помежду си и тепърва ще разгледаме отликите между двете. Солунските братя изваждат на бял свят изработената от тях писменост в периода, предполагаем 655 до 863 година, но изработената от тях азбука не е азбуката, която използваме днес и която използват всички, къде правилно, къде неправилно наричани славянски народи. Подвеждащо и неправилно е да назоваваме днешната азбука кирилица, защото тя не е произведение на Кирил и Методий. Да, факт, не е. Запомнете го във веки веков. Кирил и Методий са изобретатели на глаголицата. Глаголицата. Така наречената кирилица, която използваме днес и която по-настоящем обхваща, забележете, около 300 милиона души на земното кълбо, от Европа до Монголия, и 15% от сушата на планетата е продукт на българската държава. На българската държава, не на Кирил и Методий. Ама как така? Така ще разберете. Прогонените от Великоморавия ученици на Кирил и Методий са приети и опазени от българския княз Борис I и той им възлага да продължат делото на Кирил и Методий от печалната Великоморавия в земите на българската държава. Хроникьори като Теофилакт разказват за секретността на Борис, когато приема и се среща с Климент, Ангеларий и Наум. Очевидно княз Борис
е искал да запази под плътен воал своите бъдещи ходове, за да не прегрява реалтаните с ревнивата Византия, от която е приел християнството, както и да не разстройва българската аристокрация, силно привързана към старите порядки, враждебни към промени. Княз Борис се проявява като дълновиден визионер, един от най-големите визионери в цялата българска история. Той вече е наложил християнството като държавна религия върху българските земи, но християнизацията е осъществена от Византия. Борис кристално разбира колко уязвима става българската държава, когато с християнизацията, донесена от Константинопол, византийският император хвърля върху българските земи своето неумолимо гръцко влияние чрез богослужението и се очаква конвергенция между българската държава и Византия под знака на византийския император обаче. Българският княз не е илюзирал, че майка България може бързо да се превърне в византийска колония и да загуби идентичност от нашествието на гръцката култура, гръцкия език и богослужението на гръцки. Неговият ход да приеме учениците на Кирил и Методий и да им предостави възможност да разсъдят глаголицата на Кирил и Методий по българските земи е с двукрила цел. Хем да парализира гръцкото влияние заради християнизацията от Византия чрез нова държавна азбука, защитаваща българската идентичност като европейска марка. Хем да превърне Плиска в център на славянския свят и да размножава българското културно, църковно и политическо влияние сред така наречените славянски народи заради своето първопроходство в славянската писменост. Който е първи печели, да го повторим. Легендарното дело на княз Борис трябва да адресира и днешната българска действителност, удушавана от чуждестранен натиск от запад и изток, север и юг, поради компрадорската същност на българските политикани. Губим идентичност и слугуваме на Запада и Русия и на всеки желаещ, а вие, политически гъски, не мислите за нищо друго, освен за офшорните си сметки, палатите си открадени пари в Гърция и на разни острови и засита на безбрежните материални удоволствия на вашите любовници. След като глаголицата удря на камък във Великоморавия, майка България се заема да я усвои и развие. Глаголицата се понася из българските земи, само че като вносен продукт, както би изглеждал автомобил Тесла или смартфон Samsung на наша територия. Това са вносни продукти. Ала известно време след като учениците на Кирил и Методий получават майчина закрила в майка България, се появява и азбука, частично заимствана от глаголицата, но много по-различна и опростена. И тя на 10 000% е рожба на българската държава, а не вносен продукт като глаголицата. Коя обаче е тази азбука? Тя е точно тази, която наричаме неправилно кирилица. Но защо е възникнала аварията с подвеждащото име? Теорията е, че наименованието кирилица е дадено в чест на Кирил като предтеча, както Йоан Кръстител в християнството и символ на победоносната църковна война срещу теизичната догма. Ала наименованието кирилица, знаете ли кога се появява за пръв път? Предположете. Кога се появява за първ път наименованието кирилица? След пристигането на учениците Кирил и Методий в майка България, 1-2 века след това, предположение? Не. Грешка. Наименованието кирилица се появява, забележете, за пръв път, и тук се дръжте здраво, през 1563
1563 година. Да, 1563 година се появява за пръв път. Появата на наименованието цирилическими словами, т.е. кирилски букви, се появява за пръв път през посочената година в превода на Новия завет, преведен от хърватски протестанти. До 16 век нито в родината ни, нито из Европа и света е съществувало наименованието кирилица. Нямало е. Точка и удивително. Задруса ли ви офроудът на откритието за първата поява на името кирилски букви? Хърватски текст. Векове след като майка България вече е под османска власт. Самоинициативно хърватските протестанти са сметнали за целесъобразно да разграничават глаголицата от онази азбука, която замества самата глаголица. Но кой всъщност проектира азбуката, която използваме днес, назоваема неправилно и объркващо кирилица? Щом не са Кирил и Методий, кой тогава по дяволите? Не е ясно на може би 80-90% от българския народ. Хайде, човече, казвай, нямаме търпение да разпорим фереджето на мистерията. Казвам, имайте търпение. Ако трябва да се позоваваме на документалистика, ще ви цитирам един отказ от средновековното произведение Краткото житие на Климент Охридски. Измислил и други форми на буквите за по-голяма яснота от ония, които изнамерил мъдрият Кирил. Опа! Въртележката ни завъртя, нали? Единственият автентичен документ, който намеква за изобретателя на днешната българска азбука, е току-що посоченият и той детерминира Климент Охридски за бащата на българската писменост, различна от глаголицата на Кирил и Методий. Разбира се, има изобилие от въпроси дали Климент Охридски е ковачът на днешната българска писменост, позната неправилно като кирилица. Мнозина историци и изследователи не приемат посочения цитат като авторство на днешната българска писменост. Ами как го тълкуват? Тълкуват го като усъвършенстване на глаголицата от Климент, но не и като изобретяването на кирилицата. Тези специалисти приемат Преславската книжовна школа за културното предприятие, съставил наследника на глаголицата, така наречената днешна кирилица. Тяхното речно корито от доводи се свежда до обстоятелството, че първите извори на кирилица са открити не в Охридския регион, където работи Климент, а в областта на столицата Преслав, където твори Преславската книжовна школа. Друг факт, посочван от критиците за авторството на Климент, е запазването на глаголицата в Охридските земи най-дълго в сравнение с всички други български области тогава. Но нима Климент Охридски не е излял първия бетон на Преславската книжовна школа, преди да бъде изпратен като ръководител на Охридската книжовна школа по днешните македонски земи. Нима той не е човекът, който се умява да обучи в кратки срокове нечуваната в средновековието бройка от около 3500 ученици в Охридския край, превръщайки се в неоспоримия авторитет на новата писменост. Нима той не е един от първите хора, които Симеон извика при себе си като владетел и го назначава за исторически първия епископ, проповядващ на български език. Нима Симеон му отказва да се оттегли на преклонна възраст. Свидетелство за най-високата значимост на Климент. Нима той не е лицето, което свети най-силно в разпространяване на писмеността по българските земи. Нима той не е единственият посочен в исторически извор създател на реформа на глаголицата, която вероятно говори за нова писменост, различна от глаголицата. Няма друг посочен в изворите реформатор на глаголицата. Няма. Ако Климент не е създател на кирилицата, тогава защо името на човека от Преславската книжовна школа, създал тази писменост, не е известен? Или защо не е ознаменуван поименно колектива на Преславската книжовна школа, създал кирилицата?
за да им се отдаде чест още при живе. Не може такъв цивилизационен принос да бъде посочен, да не бъде посочен в изворите. Нали си представяте какво събитие е това? Нали е съвсем естествено името на създателя или екипа от създатели да бъде ознаменувано от тогавашната българска държава и хронисти. Но историята не е запомнила и посочила друг, освен Климент, което е намерило отражение в именуването на много днешни училища и страната като Климент Охридски. Противоборството между тезата за авторството на кирилица от Климент и другата, че първите извори, свидетелстващи за кирилицата, са открити около Преслав, на втори прочит не е толкова необяснима, защото е съвсем естествено в зоната на столицата на българската държава да се разпространи писмеността. Всички промени тръгват от столиците обикновено. Има изключение, но правилото е всичко тръгва от столицата. Но това автоматично не означава, че нейното създаване е станало в Преслав. Нали? Прототипът на печатарската машина е въведен в Китай, но се усъвършенства и произвежда от европееца Гутенберг. И ако попитате хората, почти всички ще ви отговорят как печатарството е европейска иновация. Въпреки че не е съвсем така, Китай е бил пръв и то векове преди Гутенберг. Нека изразя своята хипотеза как се е случило така, че Климент е създал така наречената неправилно наричана кирилица, но тя първо се е появила в региона на Преслав. Климент е осъзнал колко сложна е глаголицата за местното население, след като обучава хиляди свои ученици и започнал опити да я реформира, така че да бъде разбираема за българските поданици. Много е вероятно Симеон да му е поставил задачата да изгради нова писменост или в техните разговори Климент на своя глава да е убедил Симеон в нуждата от писменост, разбираема за всички български поданици, включително и гръцкото население под българска юрисдикция. Но тъй като Климент е далеч от столицата, поради причина, че навярно е родом от македонския край и в Охридската околия би бил широко приет от местното население, той, както предполагам, без да имам доказателства, разбира се, предава тайно на царя, а вероятно и на Преславската книжовна школа, своите трудове с други кавички, други форми на буквите в Преслав, защото процесът на разпространение на новата писменост трябва задължително да се случва под прекия контрол на столицата Преслав и владетеля. Нали си представяте, че ако царят остави на Климент да разпространява самоволно кирилицата в македонските земи, далеч от българската столица, процесът на разпространение бързо може да излезе извън контрол и да се намесят чужди държави или новата писменост да претърпи неуспех. Това според моето скромно становище отговаря на въпроса защо кирилица се открива първо около Преслав и защо македонските земи най-късно отхвърлят глаголицата. След обстоен анализ на преводите на гръцки език на Климент Охридски се установява, че той е бил изключително добър преводач от гръцки език и предположенията са, че той е роден или се е обучавал в ранните си години в македонските градове, изповядващи гръцката писменост. Тоест виждате един човек, който разбира гръцки и може да направи интерпретация на глаголицата, гръцка интерпретация на глаголицата, да се получи микс, който да оформи нова, чисто българска писменост. Върху това силно предположение стъпва изпращането му от княз Борис в Охрид, защото местен или пребивава като млад сред местни македонски поданици, сами разбирате, би срещнал по-радушна подкрепа, отколкото чуждоземец. Съществената разлика между глаголицата на Кирил Методий и наследника й, неправилно наричаната кирилица, е въвеждането на съзвездия от гръцки букви в съчетание с букви от глаголицата. Способностите на Климент по гръцки език за мен
е поредната следа за новаторството на Климент в извайването на новата писменост, силно различаваща се от глаголицата на Кирил и Методий. Но да приемем и аргументировката на критиците на авторството на Климент. Според тях Климент е въвел реформа в глаголицата, а не е създал кирилицата. Аз би ги боксирал със следния аналог. И Исус Христос не е прекия създател на християнството, защото той не е създал нова религия в своето съвремие, а реформа в юдаизма. Затова е наричан цар на юдеите в самото християнство. Но това внимание означава, че благодарение на неговия реформизъм в юдаистската религия се изгражда християнството, което систематизира и разпространява апостол Павел. Вие кажете, ако обзорираме гръцката азбука, ще разберем, че тя е дъщеря на финикийската азбука. Също както българската писменост, наричана неправилно кирилица, е новаторски синтез между гръцката азбука и глаголицата. Всяко ново е добре забравено старо. За разлика от Кирил и Методий, за които няма категорични сведения, както казахме, че са от български произход, Климент Охридски е описан в краткото житие, което вече цитирахме, по род от европейските мизи, които народът обикновено знае като българи. Това е още една парировка на внушенията на други държави, които твърдят, че видите, Кирил и Методий не били българи, следователно българската държава няма писмен принос към човечеството. Да, те може и да не са българи, макар че Солон е бил средище на много българи. Да, те може и да не са работили за българската държава, а за Византия. Но Климент Охридски е посочен в исторически извор като българин. Княз Борис и цар Симеон са българи. Преславската книжовна школа е изградена от българската държава. Следователно митът, че Кирил и Методий изковават кирилицата, работи като кастратор на рекламата на майка България върху европейската и световна сцена. Няма неоспорими доказателства, че глаголицата на Кирил и Методий съдържа от себе си българска нишка. Но наследникът на глаголицата, неправилно наричана кирилица, е на 1000% българско творение. 1000, 10 000, 100 000%. Преди да разгънем шахматната дъска на отликите между глаголицата и кирилицата, нека внесем допълнителна яснота около географския живот на глаголицата. Глаголицата се появява на различни места из Европа и Русия. След 11 век в хърватските земи глаголицата не се среща в нейната форма на обо изписване на буквите, въведена в държавата на нашия Борис I, а се видоизменя в ъглеста глаголица, заради изписването на буквите с право перо, оформящо буквите с ъгли. Глаголицата се прилага най-дълго в хърватските земи и до 17 век е неразделна част от хърватската култура. В Русия глаголицата е рядко срещана, защото там се налага българска книжнина от времето на Симеон Велики, когато кирилицата пирува българската държава. Макар и Русия да приема християнството от Византия в края на 10 век, в Йоакимовската летопис е описано как още преди този период Симеон Велики провожда свещеници и български книги в Киевска Рус. И историческият извор може да ни подскаже как Симеон Велики, великият наш цар, най-великият цар за мен, колонизира културно тази държава. Хипотетичната причина е желанието на Симеон да постави Киевска Рус под гравитацията на българската държава с различни икономически и военни изгоди. Когато княз Светослав, чиято майка е силно вероятно да е благородническа българка родом от Плиска, превзема в средата на 10 век българската столица Преслав, той предполагаемо, което е много вероятно, изпраща книжина в Киевска Рус, консервирайки
самата Киевска Рус и своите поданици в металната консерва на кирилицата. Неправилно наричана кирилица, но разбирате защо я наричам така, за да ви става ясно. Предполагаемата българска майка на Светослав, позната като Олга, управлява Киевска Рус в продължение на четвърт век и е първата християнка в киевско-руската владетелска династия. И въпреки че Киевска Рус официално не е християнска държава по това време, Олга провежда настоятелна политика за строеж на църкви и християнизация на част от населението. Олга влязва в ролята на майка Орлица за кирилицата, защото най-вероятно още при живе тя е съдействала българските свещенодейци да намерят дружелюбна атмосфера в Киевска Рус. Покръстването на Киевска Рус от Византия при внука на Олга, Владимир I, се сблъсква с секвоята на езиковата бариера. Гръцкият език на византийските свещеници е твърде далечен, както за народа, така и за благородниците на Киевска Рус. Но проведената християнизация от времената на вероятната българка Олга и разбираемостта на кирилицата от населението на Киевска Рус превръщат кирилицата, а не глаголицата, в гранчарското колело на киевско-руската култура. Куриозно обстоятелство е, че макар Византия да покръства формално Киевска Рус, в киевско-руската държава християнизацията, новата писменост, монетосечението и дори църковната архитектура с произход майка България. Третият митрополит на Киевска Рус е Йоан I, смятан за българин. Столетия по-късно Киприан Български и Григорий Цамблак управляват духовенството на Киевска Рус и те със сигурност също са българи. Книжнината от епохата на българския цар Симеон Велики се чете, преписва, съхранява и се радва на небивал интерес. Монетите на покръстителя на Киевска Рус Владимир I се оформят от българи с използването на старобългарски думи на кирилица. Както и най-старата църква в Киев е копия на идентична църква в българската столица Преслав. Нека разиграем на тенис корта топката на различията между глаголицата и кирилицата. Толкова ли са различни тези две писмености, за да твърдим, че Кирил и Методий не са ковачи на кирилицата? Слушайте, братя и сестри, тук ще разберете истината. Глаголицата е съставена между 41 и 44 букви. В зависимост от вариациите, макар че първоначалната версия на глаголицата е неизвестна като брой букви и се различават два нейни варианта. Българската наричана обла глаголица и хърватската наричана ъгласта глаголица. Същинската кирилица от своя страна е съдържала 24 букви от гръцката азбука и 12 знака, взети от глаголицата и реформирани като изписване. 12 знака в кирилицата, заимствани от глаголицата, отразяват типични за българския език звукове като Б, Ж, Ц, Ш, Щ, Р голям, Ю, Я и така нататък. И затова се е наложило да бъдат хомогенизирани с гръцките букви, за да се получи функционален език. Руски изследователи отправят предизвикателство към глаголицата, като я определят за подобие на грузинската писменост, наречена хуцури. Освен че броят на буквите в глаголицата и хуцури е приблизително еднакъв, графичното изписване на буквите също е много сходно. И при глаголицата и при хуцури речевите звуци се изобразяват чрез промяна на един и същи знак. Експертите обръщат внимание на цифровото значение на повечето букви, както при глаголицата, така и при хуцури. За разлика от глаголицата, в кирилицата единствено заимстваните гръцки букви имат цифрово значение, но не и тези наподобяващи глаголическите букви. При глаголицата няма малки и главни букви, те са еднотипни,
докато при кирилицата съществуват главни и малки букви за по-голяма разбираемост на отделните сегменти на текста. Глаголицата е бавна за изписване за разлика от кирилицата и това е една от ключовите причини, поради която бива отхвърлена. За да изпишете една буква от глаголицата отнема в пъти повече време, отколкото да изпишете буква на така наречената кирилица. Във времена, когато ръкописите са се изписвали съвсем естествено на ръка и не е имало печатни преси, това времеемко предизвикателство при глаголицата е предопределило кирилицата да бъде предпочетена от българската държава. Българските държавници и книжовници са разбирали как бързото налагане на нова азбука изисква тя да е максимално опростена, за да се усвои от масите и максимално бързо изписваема върху хартия, за да се бълват промишлени количества книги, изписвани на ръка за кратък хоризонт от време. Друга главна причина, поради която е заменена глаголицата, е желанието на Симеон да бъде приет за владетел на голямото гръцко население под негова власт, като състави азбука еднакво кохезирана както с глаголицата, така и с гръцката писменост. Той реверансира към гърците, за да го приемат за техен цар, а и знаете, че умира докато се готви за завладяването на Константинопол и в случай, че падането на Цареград се бе случило, той щеше да бъде император на цялото гръцко население. По времето на Симеон много византийски ръкописи се превеждат на кирилица, въпреки че преди това по времето на неговия баща Борис са били преведени на глаголица. Всъщност през 921 година в скален манастир близо до българското село Крепча е открит най-ранният надпис на кирилица. 6 години преди цар Симеон да почине. Трета причина за налагането на кирилицата вместо глаголицата е, че от изграждането на първата българска държава държавните документи на ханството са се изписвали с гръцки букви и би било лесно за българската администрация да се направи преход от гръцките букви към така наречената кирилица, която в голямата си част използва гръцки букви. За да се наложи глаголицата, оркестрирана от Кирил и Методий, трябва да се извърши мащабна промяна и обучение на държавните чиновници, докато налагането на кирилицата с заимствани гръцки букви е далеч по-лесна за възприемане от държавната администрация на българската държава, защото вече от столетия родният бюрократичен апарат е на ти с гръцките букви. Глаголицата се използва в употреба до 12 век, паралелно все по-възприемаща се кирилица, но след това изгубва палмата на първенството и кирилицата културализира почти цяла източна Европа и евразийското пространство на изтока. Трябва да знаете, че около средата на 19 век в българските земи се налага руската гражданска азбука като настройка на българския език и отпада така наречената стара кирилица, употребявана по български земи до тогава. Причината е тривиална. Русия като православна империя печата огромен брой книги и се опитва посредством тяхната вълна към Балканите и симпатиите на православните народи да породи отдалечаване на местното население от ориенталската култура, като възможност за отцепване на народите от Османската империя и присъединяването им към руската орбита. При преустройката от старата кирилица към българската гражданска азбука се правят някои промени. Отпадат буквите Ери и Еабаротная, съществуващи в руската гражданска азбука, и се оставят буквите голям юз или голяма носовка и ютуваният голям юз или ютуваната голяма носовка, участващи в старата кирилица. Когато комунистическата власт грабва тромбона на властта през 1944 година, още на следващата година бива проведена писмена реформа на българската азбука
и са елиминирани буквите яд, двойно е и голямата носовка. За някои специалисти правописната реформа от 1945 година е кръвопролитие на идентичната цялост на българската писменост, а за други тя е благодат за по-бързо и лесно възприемане от тогавашните широко необразовани маси. Действително премахването на посочените букви през 1945 година улеснява чувствително научаването на българския език и той става по-достъпен за простолюдието, но от друга страна води до отчуждение и разединение с западните говори, използвани в македонските земи. Комунистическата власт по това време изпълнява линията на Сталин за откъсване на македонските земи от българщината и югославянизиране на Македония под шпагина на Йосип Броз Тито, тогава предан съюзник на Сталинов Кремъл. След съвпадащите по време корекции на правописа в майка България през 1945 година и сфабрикуването на фалшивия македонски език, фалшивият македонски език, да чуят добре македонците, северно-макеланците по-точно, се демонстрира как великите сили прилагат национален инженеринг, за да клинират културната и етническа цялост на определени държавни субекти, които са целево определени да бъдат сегментирани и поробени. Може би не сте чували, но се смята, че нацистска Германия е оказвала безуспешно, слава Бога, натиск на цар Борис III да се откаже от така наречената кирилица и да приеме латиницата, за да се откъсим от магнитното поле на една велика сила, в случая Русия, и да преминем в юртата на друга велика сила, Хитлерова Германия. Следващият факт, ако не сте запознати с него, ще ви порази като мълния на баир. До 60-те и 70-те години на 19 век Румъния е използвала кирилицата и ако погледнете гербовете на румънските национални герои, ще откриете само и единствено български букви. Затова и днес ние причисляваме македонците към нашето културно семейство. За техен ужас, разбира се. Но не и румънците, защото Румъния е латинизирана след посочения период от западноевропейските велики сили в печелившата им борба срещу Русия. И вече българщината, просмукваща се посредством българската писменост, е анимирала до смърт румънските земи. Но ще попаднете в шахтата на потреса, когато разберете, че дори в днешния латинизиран румънски език, днешният румънски език, 38% от думите в него са копия или заемки от българския език. Да бе, точно така. 38%. Цели 38%, кажи речи половината думи в румънския език, дори и днес са произхождащи от българския език. Думи като шунка, захар, череши, колиба, буза, абонамент, абцес, абсурд, акт, акордеон, абсолвент. Вероятно някои с смесица и с произлизат и от латински, смеси с български. Но виждате колко много думи. 38%. Има дори румънски селища, чието топоними са дубликати на български селища. Такива са Градище и Твърдица. Откриваш се както в Румъния, така и в малка България. В Румъния ще откриете чисто българските имена: Стояна, Стойка, Сава, Рада, Калина, Калин, Драгомир, Боян, Богдан, Богдана и други. И това въобще не бива да ви главоблъска. Чрез българската писменост ние сме били разсадник за културен цъфтеж от източна Европа през Русия, та чак до Монголия. До Монголия ли? Че в Монголия кирилица ли използват? Ами да. Да. Сталин я внедрява в монголската държава и до днес монголците пишат на кирилица. Смятай
както би възкликнал тинейджър. Любопитно за вас ще е, че болшевиките в Русия са имали планове да латинизират руския език, както свидетелства писмо на Бубнов до Сталин, но отново благодарение на съветския вожд трансформацията не се състои, слава на Бога. Кирилицата остава на въоръжение в Съветския съюз. Руската официална наука с редки изключения не признава авторството на така наречената кирилица от българската държава и характерно за ревността на всяка велика сила се стреми всячески да маскира кирилицата като руска азбука, изнамерена, видите ли, от руските държавници. Фактически детайли не се откриват в историческите източници, но били я изнамерили. Това твърди официалната руска доктрина. Как може една дребничка България да е дала езика си на огромната велика сила Русия? Абсурд! Това смята голяма част от руското население и управляващи елит. Никоя велика сила, в това число и Русия, не би си признала, че 3 века преди руските народи българите са имали писменост и после са им е предоставили за употреба. За Русия образите на Кирил и Методий като ковачи на неправилно наречената кирилица са много удобни, защото те са работили за Византия. Няма категорични доказателства, че са българи, а освен това са били на доста из места из източна Европа. Но не са били в страната ни, тогавашна майка България. Българската държава по никакъв начин не участва в мисията на Кирил и Методий и така Русия, а и други така наречени славянски държави могат да принизят сполучливо българския принос към света, респективно българската писменост. И затова, по мое мнение, е важно да се взриви обществеността, като се измени наименованието на кирилица в климентиница или друго наименование, свързващо я с българската държава. Да стане ясно на всички по света, че българската държава не е Русия, Сърбия, Северна Македония или друга страна предоставят на света културно-писмената Евхаристия, наречена неправилно днес кирилица. Вие съгласни ли сте с това мое предложение или го отхвърляте? Шофирайки клипа към финала, искам да ви запитам. Вие приемате ли азбуката ни да се нарича кирилица, след като Кирил и Методий не са я формирали? Не е ли далеч по-исторически правдоподобно да я наречем климентиница или климентица в памет на действителния създател Климент Охридски? Аз застъпвам персонално това наименование Климентиница. Или ако не сте съгласни, че Климент е нейният баща, нека я наречем Преславица на името на Преславската книжовна школа. Или Българица, Българика, на името на нашата родина. Питам ви, не е ли редно образите на Климент Охридски и книжовниците от Преславската книжовна школа, заедно с Симеон Велики, да стоят пред тези на Кирил и Методий? Моля, не ме разбирайте погрешно. В никакъв случай Кирил и Методий не бива да отпадат като значимост и почет в българската история, защото приносът им към Европа е неоспорим и ние трябва да продължим да ги тачим, както в християнството се тачи Йоан Кръстител като предвестник на Исус. Ала те са родили глаголицата, докато българинът Климент Охридски и българската държава са родили писмеността, която използваме днес заедно с около 300 милиона души по планетата. Не ви ли прилича историческата неточност да наричаме нашата азбука кирилица, също толкова нередна, колкото и да честваме обесването на Левски на 19 февруари, след като той е обесен на 18 февруари по нов стил? Моето лично мнение, без да ви го натрапвам като стара баба на внуче, на злоядо внуче, е, че следва да се проведе разяснителна кампания, последвана от национален референдум за смяна на името на кирилицата и да се предложат на избирателите различни наименования на българската писменост. Отдавна е настъпил часът за ревизия на неточности и лъжите в българската история. Отдавна е настъпил времето да изтръгнем оксидиралия мит за славянската азбука, която всъщност трябва да се нарича българска азбука,
и която не е произведена ни в Русия, ни в Сърбия, ни в Северна Македония, ни някъде другаде на запад и на изток, север или юг, а в майка България. Ако кирилицата получи името Климентиница, ще нанесем и безпощаден удар по крадеца на исторически праскови Северна Македония. Дядо Коледовската индоктринация на населението в Северна Македония с комедийни постулати за македонския произход на Климент ще стане на сол и пипер. Първо, дори не е сигурно, че Климент е от македонските земи, също както не е сигурно, че Кирил и Методий са от български произход, но исторически документ, вече цитиран във видеото, показва, че Климент е българин. Още повече, че българската държава финансира Климент и други негови съратници да разпространят писменост. Докато до тогава македонските земи са част от българската държава. Къде тогава отиват тези сте на Северна Македония? Отиват около Зето, драги северномакедонци. Вашата държава започва своя жизнен път след края на Втората световна война и колкото и да се опитвате да крадете ценни накити от българската история, като Гоце Делчев и езика ни, фалшифициран у вас като македонски, накрая ще бъдете отдавени културно от албанците на ваша територия и ще чукате на българската врата за подслон някой ден. Защото великите сили ще си пуснат хита на икебаната, съчки събирам и ще залият съчките с бензин, когато албанците станат мнозинство в Северна Македония. Някога българите спасиха българските евреи и ми се чини, че не е толкова далеч времето, когато майка България ще спаси и своите братя в днешна Северна Македония от бъдещия Армагедон между македонци и албанци. Кой ще отвори вратите си за македонците? Сърбите ли? Гърците ли? Румънците ли? Турците ли? Да бе да, знаеш га, да го кажа на диалект. Само българите ще проявят великодушие, защото българите и македонците сме народностни сиамски близнаци. Македонци, не хапете като хрътки ръката, която ще ви избави от тежки драми след години. Не я хапете. Убеждението ми е, че изменението на наименованието ще произведе широк отзвук във връзка с участието ни в многодържавния Европейски съюз, където така наречената кирилица е третата официална азбука заедно с латиницата и гръцката азбука. Една такава промяна ще ориентира очите на света към нашето отечество. Родината на азбука и писменост покорили около 300 милиона души на земното кълбо. Забележете, много, много малко са държавите по света, не в Европа, които са засадили култура и цивилизация за 300 милиона души на планетата Земя. Нека светът най-сетне научи коя държава е патентовчикът на неправилно определената кирилица. Ще паркирам клипа с думи на многоуважавания руски академик Дмитрий Лихачов, голям приятел на майка България и един от малкото чужденци, които признават духовно-културния дар на майка България към Русия и света. Вие, българите, сте най-древната от съществуващите днес културни нации. И то не само в Европа, но и в света. Миналото поогълна античността, Древния Рим, Гърция и така нататък. Но България остана като голяма отломка. И затова трябва да я съхраним. Та днешна България да не бъде само последна отломка от миналото, но и първа от бъдещето. Първата култура, която ще прекрачи в третото хилядолетие и ще понесе културата към бъдещето. И изпитваме чувство на голяма благодарност към България за своя литературен език, за началото на руската литература и за ония забележителни идеи, които са били провъзгласени през Симеоновия век. Общо човешките идеи. Църковно-славянският език, пренесен от Русия в Русия от България, не само чрез книгите, но и устно, чрез богослужението,
веднага става в Русия своеобразен индикатор на духовните ценности. България даде на източните славяни висшия слой на езика, полюса на духовността, който извънредно обогатява езика, който дава на езиците на източните славяни нравствена сила, способността да се възвисява мисълта, понятията, представите, емоциите. Велик е Дмитрий Лихачов. Приятели и неприятели, това бе от мен. Надявам се клипът за пътят и разликите между глаголицата и кирилицата да е завладял умовете и сърцата ви, както кръстоносци се завладяват Иерусалим. И ако имате въпроси по темата, моля, пишете долу в коментарите. В случай, че желаете да ме подкрепите в начинанието, може да направите дарение за канала Българиарх, както и да се абонирате за него или да харесате и споделите видеото в социалните мрежи. Оценявам дълбоко всяка подкрепа и до скоро. И не забравяйте, мементо мори.